Добре дошли в ръководството за работа с мобилното приложение BigControl. Това приложение разширява функционалностите на нашата ERP система, предназначена за ефективно управление на малък, среден и микробизнес. Чрез него потребителите и техните клиенти могат да създават и управляват поръчки по лесен и интуитивен начин, независимо дали работят онлайн или офлайн. BigControl е налично за изтегляне от Google Play Store за Android устройства, както и от Apple Store за iOS устройства. В следващите стъпки ще демонстрирам процеса по изтегляне, инсталиране и използване на приложението на Android устройство, като принципа на работа е идентичен и за iOS платформи. За да започнете, отворете Google Play Store, въведете BigControl в полето за търсене и след като приложението бъде намерено, продължете с изтеглянето и инсталацията му. След успешната инсталация, стартирайте приложението. При първото му използване ще се покажат два екрана последователно. На първия екран трябва да потвърдите разрешението за достъп до камерата, като натиснете бутона Потвърди и предоставите необходимото съгласие. След това ще се активира втория екран, който използва камерата ви, за да сканирате предварително дадения ви QR код. След изпълнението на тези две стъпки, тези екрани няма да се показват повторно, а вие ще бъдете пренасочени към екрана за вписване в приложението. Нашата мобилна апликация използва Google акаунти, които предварително трябва да бъдат регистрирани в системата, за да бъде вписването успешно. Акаунтите могат да имат различни нива на достъп до функционалностите на приложението. За да влезете, изберете бутона Влезте с Google. Това ще отвори модален прозорец, в който трябва да изберете предварително настроения Google профил, регистриран в системата, за да продължите успешно. След вписването ще бъдете пренасочени към основния екран за създаване на поръчки. При първото ви вписване през деня може да бъде показан екран, уведомяващ за зареждането на необходимите ресурси. Това е процес, който отнема малко време. Това зареждане е от съществено значение, тъй като осигурява локално съхранение на данните, позволявайки последваща работа с приложението офлайн, като интернет връзката е необходима само за изпращане на направените поръчки в последствие. На основния екран за поръчки имате възможност да изберете фирмата, за която ще създадете поръчка, както и конкретен магазин, ако фирмата разполага с такъв. Можете да зададете дата за доставка и да добавяте забележки към поръчката. Освен това, в архива може да прегледате успешно изпратени поръчки за предварително избрана фирма от зададена начална дата, както и поръчки, които не са били изпратени към главната система. Допълнителните функционалности на архива ще разгледаме по-късно. След това имате възможност да изберете артикули за добавяне към поръчката, които след това могат да бъдат обработени чрез допълнителни функции. Накрая може да изпратите поръчката към главната система, да я запазите локално на устройството си за по-късно изпращане или да я използвате като шаблон. В следващата демонстрация ще представя процеса на създаване на поръчка към избрана фирма и нейн магазин, последван от кратък преглед на допълнителните функционалности на мобилното приложение. Избор на фирма. За да изберете фирма, натиснете полето Изберете фирма. Ще се отвори модален прозорец, съдържащ списък с фирмите, до които профилът ви има разрешен достъп. Ако списъкът е обширен, може да използвате функцията за търсене по име. След като намерите желаната фирма, я изберете чрез натискане на бутона плюс. Избор на магазин. Ако избраната фирма разполага с магазин, за да го изберете, натиснете полето Изберете магазин. Това ще отвори нов модален прозорец, където отново имате възможност за търсене по име. В прозореца ще видите списък с наличните магазини към фирмата. Изберете желания, като натиснете бутона плюс. След това трябва да изберем дата за доставка. Това става натискайки полето Изберете дата. На същия екран ще се появи интуитивен календар, от който можете да изберете желаната дата. След избора календарът автоматично се затваря, а избраната дата се визуализира в полето. При необходимост можете отново да отворите календара, за да коригирате избора си. Добавяне на забележка. За да добавите забележка към поръчката, натиснете полето за въвеждане на забележка, което ще активира клавиатурата на устройството. Въведете желаната забележка. Имайте на предвид, че това поле не е задължително да се попълва за всяка поръчка. Добавяне на артикули. За да добавите артикули към поръчката, натиснете бутона Добави артикул. Ще се отвори модален прозорец с списък от налични артикули. В прозореца имате възможност да търсите артикул по име. До всяко име е посочена и мерената единица в скоби. След като намерите желания артикул, го добавете към поръчката чрез натискане на бутона плюс.
Обърнете внимание, че модалният прозорец остава отворен, което ви позволява да изберете всички необходими артикули. След като приключите с избора, затворете прозореца, като натиснете бутона Затвори. След затваряне на модалния прозорец, ще бъдете върнати към главния екран, където в секцията артикули ще видите избраните артикули, показани с начално количество 1. Ако списъкът с артикули в секцията артикули е прекалено дълъг, може да използвате вградената търсачка, разположена над него. По този начин ще намериме необходимия артикул по-бързо и лесно. Демонстрирам. Следва демонстрация на някои от функционалностите на мобилното приложение. Започваме с първата функционалност, а именно промяна на количеството на артикул. Има два начина за коригиране на количеството на избрания артикул. Първият начин е с натискане на бутоните плюс и минус. Този метод увеличава или намалява количеството с една единица във всяко натискане. Вторият начин е чрез ръчно въвеждане. Натиснете върху показаното количество, за да се отвори модален прозорец, в който можете ръчно да зададете желаното количество. След въвеждане, потвърдете избора, натискайки бутона Запази. Промените ще бъдат незабавно отразени в списъка с артикули. Втора функционалност е изтриване на артикул. За да премахнете артикул от списъка, задръжте полето на артикула и го преместете с жест наляво. Това действие ще покаже иконата на кошче. Натиснете тази икона, за да изтриете съответния артикул. Следваща функционалност е персонализиране на цената. Потребителите с най-високо ниво на достъп имат допълнителна възможност. При задържане и преместване на полето на артикула с жест наляво, ще се появи втора икона с символ $. Натискайки тази икона, ще се отвори модален прозорец, в който можете да въведете цената, различна от стандартната, зададена в системата за този артикул. След въвеждане, натиснете бутона Запази. В полето на артикула ще се появи допълнителен текст, който индикира, че за него е въведена персонализирана цена. Когато сте готови с поръчката, имате два варианта. Да я изпратите до главната система, натискайки бутона Изпрати, имайте на предвид, че този процес изисква активна интернет връзка, или да я запазите локално. Изберете да запазите поръчката за избраната фирма локално на устройството чрез бутона Запази. При този вариант интернет връзката не е необходима и поръчката няма да бъде изпратена към главната система. Следващата функционалност е работата с архив. Архивът се отваря чрез натискане на бутона Архив. За да функционира правилно, преди това трябва да сте избрали фирма. След това се отваря модален прозорец, който трябва да изпълните други стъпки. Стъпка номер 1. Изберете полето, изберете дата. Това ще активира интерактивен календар, от който задавате начална дата. Всички поръчки, направени от избраната дата, включително и самата дата, ще се заредят в модала, а календарът автоматично ще се затвори. Ако е необходимо да промените датата, процесът се повтаря. След зареждането на поръчките ще се появят два вида полета. Поле с електриково-зелен фон. Това показва, че поръчката е успешно изпратена до главната система. В полето са изобразени датата за доставка и бутон за копиране на поръчката. При натискане върху полето се разгръща допълнителен прозорец, който показва списък с артикулите, поръчаното количество и мерната единица. Ако искате да копирате артикулите с количествата, натиснете бутона за копиране. По този начин артикулите от поръчката ще бъдат добавени към списъка в екрана за поръчки. Ако някой от артикулите вече съществува в списъка, той няма да бъде дублиран или модифициран. Друг вариант е поле с сив фон. Това означава, че поръчката е архивирана и не е изпратена до главната система. Функционалността е подобна на тази при изпратените поръчки. Може да прегледате артикулите и да копирате поръчката. Допълнително, ако датата на архивираната поръчка е в бъдеще, полето ще се появи втора икона. Натискайки тази икона, можете директно, без да копирате поръчката, да я изпратите към главната система. След успешното изпращане, статусът на поръчката ще се промени и полето ще се обнови, премахвайки сивия си фон. Това беше нашето работно ръководство. Благодарим ви, че избрахте ComSystem. Вашето доверие ни вдъхновява да предоставяме висококачествени решения и услуги, които да подкрепят успеха на вашия бизнес. Радваме се, че сме част от вашето развитие и сме винаги тук, за да ви окажем професионална подкрепа.